звено на тази местна инициативна група. Значи всяка местна инициативна група в своята стратегия включва различни мерки. Ние имаме доста мерки, които ги няма включени в програмата за развитие на селските райони, но имаме включени тук. Например, селското наследство, опазване и развитие на селското наследство. И обучението, по същия начин имаме включени някакво обучение извън земеделски дейности, точно имате предвид, че територията има нужда от много обучение. Плюс това ние обхващаме територията на Ябланица и Кравец. Ние сме вече общини, обединени в тази местна инициативна група. 2 години работихме и нашата цялата програма представлява ето такава книжка. Тази книжка е нашата цялата програма. С тази програма ние кандидатстваме пред Министерството на земеделието. Може, разбира се, ние имаме, ще ви дадем даже една програма. С тази програма ние кандидатстваме пред Министерството на земеделието и храните и те я одобряват това. Това е нашата идея за развитието на региона. Ние така виждаме проблемите и в резултат на това вече те ни финансират. В резултат на тази програма ние имаме 2 милиона и 600 хиляди лева, които са за кандидатстване към нас с разработване на проекти в различни сфери. В земеделието, в бизнеса, в общините също обществено полезни дейности, в обученията, за запазване на селското наследство, но това е инициатива на местните хора. Но одобрена. Те са показали, че имаме нужда от това. Ние сме се насочили всъщност към съответните мерки, които можем да. Ние с помощта на външни експерти по предишен проект, който беше подготвителната фаза, всъщност да създадем този миг. Това беше 2009, края на 2010-2011, 18 месеца беше той. И всъщност ние, срещайки се с хората, направихме този продукт с помощта на експерти, разбира се, външни. Така че това са си нещата, които са на местното население, а не са спуснати отгоре. Разбира се, ние сме се съобразявали с програмата за развитие на селските райони, с това, което тя финансира, но интерпретирайки го тук на място. Това, което ни подписва се тристранен договор при изпълнението за изпълнението на тези проекти, към които се кандидатства, но при нас не много повече са изискванията към проектите, които се кандидатстват чрез местните инициативни групи. Много повече изискват съответствието, точно съответствието на целите, че тези цели как ще допринесат. Не гледат с по-голямо доверие, имахме доверие, че нещата ще се случат. Доста вървим. Аз бенефициент е Държавен фонд земеделие. Ние като вече мониторираща, те като дето ще преведат пари и изпълнители. А те самите много бавят. Те са като средства са договорени. Те са от стария период, 2007-2013, затова договорите трябва да се подпишат до края на 2013, а да се изпълняват до средата на 2015. И история на България май е така, ние винаги тръгваме от начало. Стигаме до някъде и после пак започваме от начало. Някой път стигнем по-напред, някой път по-надолу от това начало. Аз съм менеджер на международните проекти. Тя се нарича Асоциация Европейски менеджмент център и работим там от 4-5 години вече станаха.